по-малко от 24 часа след изумителния матч, който Димитър Митов направи в турнира за FA Cup срещу Нюкасъл. Той говори специално за GONG.BG и за първи път пред българска медия. Митко, успя ли да спиш нощи? И честно казано, така успях да поспа малко, но наистина емоциите бяха просто дойдоха в повече след матча, едно след последния следински сигнал. Всички тези емоции, този труд, който фърлихме, така беше възнаграден и съм изключително щастлив за победата и съм наистина щастлив, да. Опиши ни емоциите вътре в самия матч. Сега ти преди матча говори пред мен и пред нашата медия, изрази увереност, но нали, реалистично изглеждаше в рамките самия двубой да спечелите този матч. Сега, не смятам, че някой на стадиона, дори от нашите фенове, дори е вярвал, че ще победим, но когато излизаш на един футболен матч, винаги има тази надежда, винаги имаш този шанс. И точно това ни каза треньора. Колкото по-дълго матча продължава да е 0-0, всичко играе в наша полза. Защото феновете ще се обърнат срещу тях, футболистите ще почнат да правят, да взимат решения, които може би не трябва да ги взимат, и всичко играе в наша полза. И ние знаехме, че колкото по-дълго матч продължава да е 0-0, толкова по-добре за нас. И вече смятам, че ние се представяхме на едно добро ниво срещу тях, не отстъпахме по много показатели. Са наистина, те са футболисти от Висшата лига, със сигурност са много по-добри футболисти от нас, и това се показа с класата и на движение на топката, на пасове, на самото движение без топка също беше наистина на едно голямо ниво. Но ние показахме, че сме наистина един добър отбор, защитавахме се много добре и когато получихме този шанс да отбележим, го направихме и вече всичко зависеше от нас да се защитаваме за живота си общо взето, и така беше до края на матча и наистина една голяма победа, огромна победа и заслужавахме. Опиши какво чувство да играеш пред 50 плюс хиляди души на стадион като Сейнт Джеймсис Парк, легендарен стадион в световния футбол, пред публика, която е пълна с очакване за победа на домакинския отбор, която гледа на вас с едва ли не пренебрежение и нали, с това да разочарожа в крайна сметка. Честно казано, преди съм играл най-много пред 25-30 хиляди човека и не ми направи толкова голямо впечатление, но си мислих преди матча 50 хиляди човека наистина ще е една огромна стъпка, но наистина аз съм такъв тип човек, че когато съдията да даде първия съдийски сигнал, всичко изключвам. Целият този шум по край мен се изключва и съм концентриран единствено върху играта. Сега наистина не можеш да отречеш, че не си чувал, просто феновете на Нюкасъл пееха през целия матч. Нашите фенове, така, те бяха горе високо, 5000 човека, наистина прекрасна подкрепа от тяхна страна и ние наистина сме много щастливи, както казах, защото това, което направихме вчера, е най-голямата победа в историята на клуба. Може би най-ключова ти намеса беше тази от 90-та минута в добавеното време. Какво си помисли тогава при ситуацията? Всичко това, което работиме цялата седмица през тренировъчния процес, точно за тези моменти. И аз винаги съм твърдял, че най-добрите вратари в света са вратарите, които правят спасяване, когато отбора и трябва най-много. И аз така съм много щастлив, че успях да направя спасяване в 95-та минута. Спечелихме матча, но най-важното е, както казах, че сме в следващия кръг и сега се надявам на още един отбор във Висшата лига да отидем на още един голям отбор и защо не? Защо не? Защото във футбола, както казах, винаги има шанс и ние ще продължаваме да се трудим и ще продължаваме да играем за победа във всеки един изминал матч. Също така, че се сетиха за интересна случка, която ще остане за мен до края на живота ми, беше през първото по време спасяването от Джейкъб Мърфи, волето, което го избих в градата. Дори феновете на Нюкасъл ме аплодираха за спасяването. Това е нещо, което никога не ми се беше случвало до сега и наистина и благодаря за това, за тяхната подкрепа и, както казах, наистина прекрасно чувство. Ти си пожела вече така в изявлението ти пред английските медии след матча конкретен съперник. Сигурен си наистина, че искаш Манчестър Юнайтед в следващия кръг? Да, абсолютно. Аз съм голям фен на Манчестър Юнайтед и ще бъде една сбъдната мечта за мен да игра на Олд Трафорд. Дори да играем в Кембридж, няма значение. Просто да играем срещу Манчестър Юнайтед ще бъде една сбъдната мечта да играеш срещу, отново пак казвам, най-добрите футболисти в света. Защото няма нищо по-хубаво това да се тества срещу най-добрите. Защото резултата няма значение. Излизаш и се забавляваш. Това е най-важното нещо. И това според мен
беше една ключова роля от нашия успех вчера. Излезахме да се забавлявахме, защото никой не очакваше ние да спечелим, но ние имахме тази надежда вътре в нас и тази надежда ни държа до последно. Снощи цяла футбол на България се радваше с теб, но твоите изяви привлякоха вниманието, може да се каже наистина цял свят. Можеш ли да кажеш конкретни имена на интересни хора, които снощи поздравиха след представянето ти? Наистина имаше много, просто телефона ми не е спрял цяла нощ, падна ми батерията вчера в автобуса, толкова съобщения никога не съм получавал, говоря хиляди съобщения от различни хора, които дори не познавам, легенди на клуба като Дилен Дъблин, наистина вратари от Англия са ми писали, които най-вероятно за българското население са непознати, но наистина много, много известни хора така се свързаха с мен. Стилян Петров ми писа, ме поздрави за победата и за добрата игра. Просто невероятно чувство, но това вече е в миналото. Сега сме съсредоточени за вторник, пореден матч, връщаме се в реалността в Кембридж, така че продължаваме.